Okay. Така, няколко упражнения, които да правите всяка сутрин, задължително сега за следващите седмици, които ще има малко по-натварени тренировки. Първото е, това е всяка сутрин, абсолютно всяка сутрин, първите 10 минути. Идеята е да се раздвижат краката, нарочно съм на кръста, защото да покажа къде се натоварва някои от мускулните групи. Значи първото е с махови движения, само да не разбия стената, с махови движения. По принцип е по-добре да не се държите никъде, за да може да се тренира баланс. Махови движения, около 10 на единия крак и 10 на другия. Значи това е посока напред. След това има страни същото нещо. Махови движения в едната посока, 10 на пъти с крак, един крак, махови с другата посока. След това имате навеждане. Като идеята е тялото да се движи заедно с крака. Надявам се да успея да го покажа. Да не крака да отива назад, пък тялото да остава. Или тялото да избързва, пък крака да изостава. И след това едно, което се нарича зомби вървене. Може и на място да се прави. Идеята е да се разтегнат тези мускули. Отначало се правят първо бавно, след това малко може по-интензивно. Така, след това най-важното от целия комплекс, което понеже много натоварва бягането, е натоварването на тук, назад мускулите, рибиците, които са, и на коремната преса. За тая цел лягайте по корем, ръцете са изпънати напред, краката назад, противоположна ръка и крак. Крака и ръката са издигнати, брадичката е на земята задължително, не дигате главата, защото ще разтегнете някой мускул. И максимално нагоре на ръката и крака колкото можете и по-бавно се спускат. Може по-рязко да се изкачат, максимално нагоре, но бавно спускане. 10 на едната ръка, 10 на пъти другата. След като приключите с това, веднага, без почивка, лягате по гръб, ръцете се опъвате и значи, докосваме пръстите на краката и на ръцете. Краката не са свити, спънати, ръцете обаче трябва да докоснат пръстите. Не тук, тук горе. И това е. Спускаме, спускането не е додолу. Не опираме краката в земята. До тук. Хоп. Докосваме. И трябва да се срещнат по средата. Не се срещнат е тук. А е тук, в средата. Това натоварва горна и долна част на мускулите. Така, с предното упражнение сме натоварили отзад. Тук от предна страна е коремните мускули. И всъщност така заздравяваме целия пояс. Отделно, може веднага след това някъде да вкарате пръстите на краката или самите крака и да продължите. Това вече е за страничните мускули. Това са 10 минути. Накрая може за една минута разтваряте колкото може крака и просто леко пружинирате напред към единия крак, към другия.